И ще играем Clash Royale, SBG, Росен и... Събрахме се да заснемем едно клипче и сега ще се биеме. Тактика е гоблин с гоблин варел и мини пек. Добре, пуснахме накратко такова. Тук с мен и кучето ми. Да не ви се сяга, но просто си го казвам. Да го знаете. Ако почне лае, ще го затворим от татка. Сега той си изхъби стрелите. Сега ще му пуснем един гоблин варел. И това мислим да стрим. За момента може и да не се знае. Ще го измислиме. Какво ли ще? Сега ще си защитаваме с една мини пека, да му бие неговата валкирия. Сега ще му пуснем един ароус, да му намалиме кулата. Ще му пуснем гоблини, за да му намалят също, за да изхъбат стрелите. Сега ще пуснем скелетън армия, за да си пусне стрелите. И да пуснем гоблин варел. Тук с мен е кучето ми, Рони, къде си яде опашката. Но нищо. И така, съчакаме за мини пека и минионс. Сега ще започнем и с един гоблини. Ще пуснем една скелетън армия. И като си изхъби стрелите, които сега ще ги пусне, разбира се. Сега ще му пуснем един ароус, за да нахъбиме малко неговия мускитар. Но той си пусна валкирията, която на нас не ни е толкова голям проблем. Си направим после един дек спам декче. Аз ще ви показвам декове. Накратко ще играем на тази игричка. Ще цъкне и клаша после, най-вероятно. Сега ще му пуснем нашата техника. Сега на мини пека. И виктори! Победихме. Печелихме Golden Chest. Толкова исках този Golden Chest. Най-после. И сам ще се върнем, като ще почнем Clash of Clans. И се завръщаме след нашата пауза. Пуснахме Clash of Clans. Ще атакнем с всеки коми. Да видим как този. Да видим какво са ни донекнали. Уизарди левел 1. Аз не се надявам от клана ми. Това е моя клан. Ето го. Аз съм първи. 14 човека. Не сме силни, ама. Но обръщайте внимание на този звук. Това е кучето ми. Къде си яде крака. Преместиме ей тук. Да не пречи. И оберем ресурса. Така, две армии. Това ми е Уар армия. Ето я, Уар армия. Това ми е фарминг. Само че нямаме елексир. Не че нямаме елексир, само че правим се Бейби Драгън и Уизарди. Двете бараки. За да видим кой ще победим. И мисля, че вече го... Не.
Ще пуснем като намерим. И здравейте, вижте каква база. Има бойлери, пейки в двете бараки. Едната му е до Baby Dragon, другата до Миар. Все още търсим нещо задоволяващо за нашите гоблин. И ще се върнем със завършване. Намерихме жертвата си. Грабете ресурси, гоблини. Не. Пускаме Барбериан Кинга, зад него уизардите и гоблини. Нашите уизарди, да знаете, са 5 лева. Кой не ги донейтва тези превлео уизарди. Но не се... Не. Полезни са. Полезни са като цяло. Като цяло са полезни. Помагат ви. И това ни беше. Farming Rate. Да си оберем ресурса. Да си сложим още една нова армия. Да нападаме още един път. Ако се заради армията. И ще паузаме клипа. И здравейте, хора. И пак завършим втората атака, която не сме открили. Вижте колко е трудно, колко е лесно да спечелите. Пускате малко гоблини на един елексир колектор. Пълен трябва да е. Иначе нямате файда. Тази виждаме, че електир колекторите и Gold Storage са отвънка. И така сега да сложим гоблини, още. Кът. Опа, още. Така, лекенко. Да им сложим още гоблини тук горе. Така. Да отиват там да... И не свършиха нашите приятелчета, гоблинчета. И вижте колко ресурси. Да си оберем ресурси и се връщаме право в Clash Royale. Да си направо да работаме. Няма пауза на този път клипа. Там и ето ли. Така, дава ни, че сме стигнали до трета арена. Няма никой. И сега ще гледаме такива битки. Ще гледаме на новата, на 8 арена. Аре. Да. Кефи. Да, сигурно. Изчакайте маничко.